Здравейте на всички! Аз съм Аси, съм човека, който стои зад канала Въпрос на избор. И в това видео искам малко повече да ви разкажа за мен и за моята дейност, за да се запознаете с това, което може да очаквате от мен в бъдеще в канала. Освен канала, който откривате тук, може да ме намерите и в моя уебсайт Въпрос на избор, за който ще оставя линк отдолу в описанието. Там качвам много също така статии на тема психология, интуитивно хранене, интуитивно движение и свързване с тялото. А тук може да откриете видеа на същите теми. Възможно е понякога да има препокриване на двете места, но тъкмо така ще имате повече удобство да изберете платформата, която ви е удобна повече, за да си добиете информацията, която ви е нужна. Това, което може да е интересно да знаете за мен, от няколко години се обучавам за астрология, таро и human design, като и аз преди бях един скептик, който не вярваше, че тези неща работят, че носят някакво решение или че изобщо има истина в тях, но бях и твърде малка тогава, но за мое щастие, за моя радост, моите родители всъщност ме въведоха повече в тези среди. Всъщност аз от мой личен опит видях как на първо място работи астрологията, след това се включи и тарото, а отскоро се включва и human design, по който все още се обучавам. И благодарение на обучението ми по астрология, обучението ми по таро, аз разбрах първо най-вече много повече за себе си, за моя характер, за моята личност, за моят път тук в земята, за моя живот. Вече живота ми със сигурност има много повече смисъл и даже аз на моменти не мога да повярвам какви промени са се случили в живота ми и колко различно изглежда всичко от преди няколко години, само благодарение на знанията, които съм придобила. Естествено, те са били подплатени с действие, с много осъзнаване, но първата крачка е всъщност информацията и знанията, които съм получила благодарение на и астрология, и таро, и human design. Естествено, това ми отвори много пътища към психологията, но нямам университетско образование по психология все още, тъй като записвах и други неща и съответно психологията просто е като добавена стойност към и астрологията и тарото. Те също доста се препокриват с психологическите принципи и съответно това ми е всичко, което получавам като знание, сама се придобивам като знание. Също така от житейския ми опит ми е изключително полезно и много ми помага, най-вече в моя личен живот. Освен всичко това, аз много години танцувах и съответно, въпреки че се отказах при няколко години, танците не спряха да бъдат част от живота ми и да искам да ги употребявам все пак в ежедневието си по някакъв начин. И съответно, тъй като обичам и тренировките, и движението, и грижата за тялото, имам своя собствена тренировка, танцова кардио тренировка, която водя на живо в град Перник, в Център за личностно развитие у дома, всеки вторник и петък в момента от 6:30. Като тренировката съчетава танцови движения, плюс упражнения за тялото, носи ми изключително радост и удоволствие да я водя. И основната цел, естествено, на тренировките и на темите за храненето, за които говоря, е човек на първо място да бъде свързан с тялото си, да го обича такова каквото е. Защото когато обичаме тялото си, когато се грижим за него, имаме много по-дълги резултати и се чувства много по-добре. Защото един човек може да свали, например, 10 кг и пак да не си обича тялото, пак да не се чувства добре. Затова отношението към тялото и промяната на нашата нагласа спрямо движението и храненето за мен е изключително важно. Затова съм съчетала и всичко това. Психологията плюс астрологията и таро и human design като метод за себе опознание, плюс движението и храненето като едно общо нещо, към което трябва да се стремим във всички тези неща, е това да се свържем с себе си. А какво означава да се свържем с себе си? Да живеем спрямо нашата истина, автентичност и интуиция. Това е най-важното нещо, така че един човек да се чувства добре и може да се приложи във всичките сфери. Ментална, емоционална, в тяло, движение и така нататък. Това е всъщност много важно за мен и много важно, ако мога да го предам също така нататък и още повече хора просто да се запознаят с различните методи и то по-скоро не точно с конкретния метод, а методите като способ
Затова наистина да се свържем навътре на дълбоко ниво със себе си, въпреки скептизма, който се появява от външния свят, че усещанията ни не са правилни, не трябва да ги слушаме, не трябва да слушаме себе си, така нататък. Това са просто заблуди и лъжи от външното общество, но това са други теми, които ще си говорим по-напред. Това мога да кажа най-главно за себе си. Ако имате, разбира се, въпроси към мен, мога да направя отделно видео с конкретни въпроси, които искате да зададете. Повече информация относно къде да ме откриете и в другите социални мрежи може да откриете долу в описанието. Много благодаря, че сте тук в канала и гледате това видео.